Какво казваме на английски на хора, които са груби и невъзпитани и които се опитват да ни уязвят, обидят или да ни настъпят по слабото ни място? Отговорът само след секунди. Хей, здравейте! Добре дошли в уроците на Учи английски с Николая. Аз съм Ники, а вие не забравяйте, че е хубаво да се абонирате за нашия канал. Първо натискате червения бутон Subscribe, натискаме, после натискаме и камбанката, за да ни известява за новите ни уроци. Случвало ли ви се хора покрай вас нарочно да ви уязвят, за да ви обидят или да се опитват да постигнат такъв резултат? Да ви питат от кога смятате да минете на диета или че не могат да ви разберат какво казвате или сте си недоспали и колегата на другия ден ви каже: изглеждаш ужасно. Е, днес ще се научим как да отговаряме на такива недобронамерени коментари, само че на английски. И колкото и да е шокиращо и изненадващо, такива коментари ще ни съпътстват винаги в живота, просто защото сме заобиколени от хора, а хората са всякакви. И затова трябва да бъдем подготвени и да им дадем да се разберат, че такива коментари на нас не ни харесват и че не е хубаво това, което правят. Разбира се, ние ще работим по много по-учтив начин, а не грубо и невъзпитано като тях. Но, ако не разбират от дума, може и да им отвърнем със същото. Но в началото ще пробваме с добро. И така, по този въпрос мога да предложа няколко стратегии. What to say to someone who is rude to you in English? Rude, невъзпитан, груб. What to say to someone who is rude to you in English? Ще започнем с случаите, в които се опитвате да кажете нещо на английски и не ви се получава и отсреща човека започва да става нетърпелив и груб и вие започвате да се чувствате гадно и започвате да губите и малката увереност, която имате. Това обикновено се случва в разни инстанции. В такива моменти искам да запомните едно нещо. Този човек се държи така и не може да ви разбере, понеже на него никога не му се е налагало да учи чужд език и не знае колко е трудно и смело в същото време да се учи чужд език. И второ, това може да го направи някой, който е лишен от всякакъв усет и такт. Такъв човек няма никаква идея колко може да е трудно да се комуникира на чужд език и колко може да е трудно да се намерят подходящите думи. Сега ще ви помогна да не губите самообладание, да останете спокойни и да знаете какво да кажете в такива моменти. В английския има една поговорка, която те я учат от малки и която аз много харесвам. И тя гласи: If you can't say anything nice, then don't say anything at all. And one more time. If you can't say anything nice, then don't say anything at all. Ако не можеш да кажеш нищо хубаво, то тогава не казвай изобщо нищо. Можете да я научите и да я използвате. Много често ще я чувате и в такива неприятни ситуации може да я използвате. Тя дава на човека да разбере по заобиколен деликатен начин, че се е изложил. Той се е изложил, а не вие. И все пак, ако ви се случи да изпадате в такива ситуации, ето две неща, които да кажете на английски. I really appreciate your patience. It's difficult to communicate in another language. Аз наистина оценявам вашето търпение. Трудно е да се комуникира на друг език. And one more time. I really appreciate your patience. It's difficult to communicate in another language. И ето ви и другото изречение. Thanks for your kindness. It isn't easy to say what I want in English. One more time. Thanks for your kindness. Любезност. Kindness означава любезност. Благодаря за вашата любезност. It isn't easy
to say what I want in English. Не ми е много лесно да кажа това, което искам на английски. Първо, благодарите за любезността. Няма значение какво мисли някой си непознат за теб. After all, важното е, че ако кажеш някоя от тези фрази, трябва да знаеш, че си дал най-доброто от себе си и че трябва да спреш да се тревожиш. Като допълнение към този случай по-горе, можем да прибавим и безбройните ситуации, в които някой наш близък, нарочно или без да иска, казва гадни, обиждащи неща. Аз съм имала такива колеги и е трябвало да се защитавам. Има лоши хора по света. Сега ще дам 4 начина, използвайки ги да се справите с такива ситуации, давайки ви подходящия език и подходящите фрази на английски, които да използвате с увереност. И първи начин на английски се казва kill them with kindness. Kill them with kindness. Убий ги с любезност. Има случаи, когато някой ви каже нещо накриво, но това не му е практика, а просто инцидентно. Тогава може би да изразите съчувствие към този човек и да го питате какво му се е случило, че това не му е нормалното състояние. Но това е само за хора обикновено, които са мили с вас и просто днес инцидентно ви отговарят на пук или ви казват нещо неприятно и обидно. Той всъщност не е имал такова намерение така да прозвучи. Това на английски може да докажете последният начин. It seems like you might be having a really bad day because you don't normally say things like that. If you need anything, just tell me. And one more time. It seems like you might be having a really bad day because you don't normally say things like that. If you need anything, just tell me. Or just let me know. Изглежда, как се превежда това? Изглежда, че днес ти е лош ден, защото обикновено ти не казваш такива неща. Ако имаш нужда от нещо, само ми кажи. Давате на човека шанс да се осъзнае, че не се е изразил както трябва. Има и такива моменти, случва се, на всички ни се е случвало. Второ такова изречение и то може да бъде следното. I am not going to take what you just said personally because you don't normally say things like that. Maybe you are just having a really bad day and I will chat with you tomorrow. And one more time. I am not going to take what you just said personally because you don't normally say things like that. Maybe you are just having a really bad day and I will chat with you tomorrow. Това означава, че няма да взимам нищо това, което ми каза, лично. Няма да го взимам лично. I'm not taking it personally. Защото ти обикновено не казваш такива неща. Може би имаш наистина лош ден. И ще говорим утре. Тук пак давате шанс на човека да се усети какво се случва и приключвате разговора. Оставате го на мира да го отпуснат дяволите, които са го хванали. И в двата случая премествате фокуса от себе си върху човека и му се чувствате, че е в такова раздразнено състояние и му давате възможност за реабилитация. Този начин е особено полезен да се използва с приятели, членове на семейството и също колеги. Не атакувайте веднага, не нападайте веднага с упреци и със същия тон. Може би човека просто има лош ден и не може да се удържи, не може да си контролира емоциите и това, което казва. Следващият начин или стратегия е прилагаме при хора, които идея нямат, че са се държали грубо и обиждащи. Има и такива хора. В такива случаи, учтиво, забележете, учтиво ги информираме. Ние ги информираме, че са сгафили и че не ни харесва начинът, по който са се държали с нас, защото те може и да не знаят. Може този начин да минава при други хора и те да не осъзнават поведението си. Кой начин? Може би начинът, по който те са се държали с вас, да минава при други хора и те просто да не осъзнават какво ви причиняват. И какво можем да кажем в тези случаи? I'm not sure if you realize this, but what you just said
was pretty rude. One more time. I'm not sure if you realize this, but what you just said was pretty rude. Не съм сигурен, че осъзнаваш, но това, което каза, беше доста грубо и невъзпитано. И следващото изречение. You know, when you say things like that, it can be really offensive. You know, when you say things like that, it can be really offensive. Знаеш ли, така казано това може да бъде много обидно, оскърбително. Или начинът, по който го казваш нещото, или когато казваш нещо подобно, може да бъде оскърбително или обидно. Offensive означава оскърбително, обидно. Така поставено и казано от ваша страна е достатъчно учтиво да информирате човека, че по начинът, по който се е изразил на вас, не ви харесва. Няма да се караме, няма да нападаме или at least not yet. Не, все още не. Strategy number 3. Стратегия номер 3. Be calm and assertive. Be calm and assertive означава бъди спокоен и отстояваш. Отстояващ. Човек, който е постоянен, отстоява това, което казва. Това със спокойствието не ни се много вписва в менталитета, ама поне да пробваме. Може и да ни се получи. Брой до 10, дишай дълбоко преди да изхвърчи отговора от устата ти. Много е важно при всички тези стратегии да се остава спокоен. И ето още една фраза. When you say things like that, I don't want to continue the conversation with you. When you say things like that, I don't want to continue the conversation with you. Така че спокойно, настоятелно, така сте спокойно настоятелен. Казвате, ако продължаваш да, ако казваш неща по този начин или такива неща, не искам да продължавам разговора с теб. И това го казвате спокойно, настоятелно, за да имате пълно успешно действие и тези три стратегии, при тези три стратегии. Да запазим спокойствие, доколкото е възможно. Така, спокойствието е важно нещо. Пробвайте някой ден, без да взимате нещата навътре, да информирате някой, без да взимате нещата лично и навътре. Пробвайте да информирате някой, че не ви харесва какво е казал, без да се заяждате и без да нападате. Това наистина е много трудно нещо. Но с упражнение и постоянство човек може да постигне всичко. Може да постигне и kindness, любезност. Следващото изречение. When you interrupt me, I feel disrespected. When you interrupt me, I feel disrespected. Когато ме прекъснеш, се чувствам, че не ме уважаваш достатъчно. When you say things like that, I feel disrespected. И ако желаете, целият текст на този урок можете да отидете на сайта ми в блог. Там ще го намерите. И ако желаете пък помощни материали, тестове към уроците, също посетете моят сайт. Последна стратегия за днес. Strategy number 4. Shut it down. Shut it down означава прекратете го. Ние колкото и да се опитваме понякога да сме добри и учтиви с глупави, невъзпитани хора, то понякога не се получава и в повечето случаи и човек продължава да се държи ужасно, човекът от среща продължава да се държи ужасно неприемливо. И тогава стратегията е друга. Влиза се с коляно и грабвате неговия тон и му обвръщате по същия начин, защото иначе той няма да ви разбере с вашата деликатност. Тогава трябва да сме директни, право в целта и да приключваме това неприемливо поведение, изразено в думи. И казваме, That's really rude, I don't need to listen to it. Това е много грубо и аз не трябва да слушам, да го слушам. Не трябва да ти слушам глупостите. That's really rude and I don't need to listen to it. И наистина не трябва да го слушате. Никой не ви задължава да слушате нещо, което не ви харесва. И с това приключвате разговора. Следващата фраза. I don't tolerate rude behavior and rude comments. I don't tolerate rude behavior and rude comments. Аз не толерирам, не позволявам такъв тип поведение и груби коментари. И следващото изречение. I'm not going to continue this conversation. Обаче го казвате спокойно,
един такъв строг глас, но не заяждащ, не викаш глас, ами последния начин. I'm not going to continue this conversation. И което означава, нямам намерение да продължа този разговор. С тези коментари давате да се разбере, че приключвате разговора и можете уверено да си тръгнете, да напуснете сцената. Толкова по въпроса за грубите и невъзпитани коментари, които понякога са случайни, но в много от случаите не са. И така по този начин, казвайки толкова за днес, аз ви давам да разберете, че ще приключвам този урок и ще ходя да подготвям другия. Поздрави от мен, бъдете здрави, благословени и чао за сега. Goodbye!